най-новата българска история, столичния квартал Бояна често се свързва с важните си обитатели. Там живеят президентът и вице-президентът на България, премиерът и председателят на Народното събрание. Бояна и едноименната държавна резиденция са приютявали и комунистическия елит на страната от времето на така наречената Народна република. Някогашното малко село става квартал на София през 1961 година, но предимствата на това живописно място в най-низките северни склонове на Витоша са известни много по-отдавна. Бояна е толкова вълшебно място, колкото Синтра в Португалия. Ако в момента погледнете каква е растителността зад мен, от секвои, иглолистни, вечно зелени дървета, едва ли ще се сетите, че говоря за Бояна, и то е точно двора на Боянската черква. Ако този толкова уютен, свеж, прохладен и витушки квартал на София е любим на всички, то Бояна е любима на света. В уникалната Боянска църква Свети Свети Никола и Пантелеймон, включена в списъка на ЮНЕСКО за световното културно наследство, има ктиторски надпис от 1259 година. От него става ясно, че Севастократор Калоян, тогавашният владетел на Средец и областта, е поръчил и платил разширяването на храма и неговото цялостно изографисване. До тогавашния малък храм, построен още през 11 век, е трябвало да бъде разширен и украсен. Най-вероятно, защото вблизо се е намирала лятната резиденция на Севастократора. В писмените източници Бояна се споменава за първи път през 1015 година при завладяването на българските земи от Византия. По време на османския период, мястото, където била старата крепост, е наричано Къстепе. Десетина години преди освобождението през Бояна минава руският филолог професор Виктор Григорьевич, който пътешества из Балканите в края на 19 век. На тръгване той изнася от България 60 изключително ценни ръкописа, датирани между 11 и 18 век. Сред тях са Боянският поменик на българските владетели и Боянският палимпсест, старобългарски ръкопис. Боянския поменик е споменато името на някой си изограф Василий. Най-изненадващо, същото име е открито при последната реставрация на Боянската църква, написано под една от старите мазилки. С това е разбулена вековната мистерия кой е авторът на уникалните фрески в църквата. Шедьовър на европейската средновековна живопис. Загадка остава как средновековната църква в Бояна е оцеляла невредима по време на петвековната османска власт. За малко обаче да пострада сериозно през 1912 година. Тогава селяните в Бояна решават да съборят стария храм и на негово място да построят по-голям и по-хубав. Църквата е спасена и запазена с намесата на царица Елеонора, която предлага на съпруга си цар Фердинанд да даде на селяните друго място, на което те да вдигнат новата си църква. След 5 години царица Елеонора умира и тялото ѝ е погребано непосредствено до стария храм, за който тя толкова много е миляла. Боянската църква е прекрасна отправна точка към Боянския водопад. Мощен и голям, двуязичен, защото течето така като два езика, Боянски водопад. А през зимата става за ледено катерене. Тоя водопад ти се струва, че не иде от върха на Витоша, а не иде от небесните висини, носейки със себе си лучите на синевата и шума на бурите им. Бояна е зелената резиденция на София.